Светът е преминал прага на затоплена от 1,5 градуса по Целзий спрямо пред индустриалните нива, който според учените не бива да бъде надхвърлян, за да ограничим максимално щетите от климатичната криза. Информацията дойде от службата на Европейския съюз за климатичните промени Коперник. Според данните, границата е премината в продължение на 12 последователни месеца, а януари 2024 година е бил най-топлият в историята на проучванията. Тази тревожна констатация ще коментираме сега с господин Апостол Дянков от Световния фонд за природата. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Първи въпрос е, толкова ли е тревожна тази тенденция? Да се плашим ли? Какво? Да, плашенето само по себе си не помага. Тенденцията е много тревожна. Ние знаем от много време. Това, което сега излиза, нали, като данни за температурите и затоплянето, по-скоро потвърждава, че вървим по-бързо към този опасен праг, за който предупреждават учените. Защо опасен? Нали, само по себе си преминаването на 1,5 градуса няма да бъде, може би, фатално за нашите усилия за климата, но ако то продължи, да кажем, повече от десетилетие, според учените, тогава се създава риск да бъдат отключени някои процеси, които вече ние като човечество няма да може да контролираме. Давам примери. Това е масирано разтопяване на замръзналите почви в Арктика, например в Сибир, които отделят големи количества метан, който също е парников газ. Масирано измиране на Амазонската тропическа гора, която може да се превърне в савана буквално за 50 години, която има много важно значение както за климата и изобщо за екосистемите на планетата, както и промени в океанските течения, това, което ние познаваме като Гълфстрим, което парадоксално всъщност за част от Западна Европа може да означава по-студен климат, но в същото време ще отключи процеси, които ще дестабилизират просто начина, по който океанът регулира температурата на планетата. Въпреки всички тези тревожни тенденции, все още немалко хора, че не вярват, че има възможност да се случи този климатичен апокалипсис. Защо? Ами ние вече сме изправени пред много видове апокалипсиси. Просто човешкото съзнание е трудно да си го представим. От една страна войни, хуманитарни кризи, сега тази неизвестност с изкуствения интелект, какво ще направи. Той в същото време продължава тази перманентна климатична криза. Аз мисля, че всички, които наблюдават времето, нали, не климата в България, знаят, че екстремни проявления има. Виждаме суши в България, което може би най-опасният риск за нашата страна. В Северозапада имаше режими на водата. Тоест знаем, че нещо се случва. А дали го описваме или не като апокалиптично, зависи къде поставяме приоритета. Тоест, ако искаме да се съхраним като общество и да запазим, нали, нашите традиции, порядки, култура, наистина този климат, който го имаме, трябва да се запази. От друга страна пък има хора, които, нали, казват едва ли не, че всичко може да бъде контролирано с технологиите, може да се колонизират други планети. Тоест, нали, за тях проблема е технологично решим. И тук вече по-скоро разговора става такъв философски или културен. Какви са вариантите, ако не се овладее тази климатична криза за България? Какво ще се промени тук у нас? Да, НИМХ излязоха с един доклад в началото на тази година, който описва някои от тенденциите. Ние се затопляме по-бързо от средното за света, т.е. ако в света се очаква, да кажем, 2 градуса, тук може би ще се затопляме два пъти по-бързо, може да са 4 градуса до 2050, но по-важното е тези явления, които наблюдахме миналата година, поройни наводнения с много силни извалявания, просто защото по-топлата атмосфера задържа повече вода, проблеми по коритата на реките, такава суша, която се случва и засяга силно селското стопанство, т.е. рисковете са много сериозни, те. Аз бих казал, че трябва да се направи така и оценка как те ще повлияят дори на финансите на държавата в бъдещ момент. Прави се това за някои страни. А в същото време усилията за адаптация трябва да бъдат насочени повече на местно ниво, защото ние говорим много за емисии. Много е важно да спрем изкопаемите горива, но е много важно общините да почнат да се адаптират към тези промени. Това го говорим отдавна за намаляване на парниковите газове и намаляване на изкопаемите горива, но има и други тези, че това ще е една много голяма социална тежест, която ще доведе и до протести. Оттам насетне може да падат правителства като домино.
Защото в крайна сметка това струва много скъпо на съответните държави. Да, ако оставим на страна правителствата, аз виждам, че то има две типа неясноти, които е много важно да се резолират в обществото. Аз идвам от природозащитната общност. Ние понякога като че ли не разбираме напълно колко зависима икономиката от изкопаемите горива, но хората, които работим с климат, го знаем това. Няма нищо от земеделските протести до преди тези в енергетиката. Тоест цялата ни икономика в момента работи на изкопаеми горива. Случва се преход, възобновяемите източници са тук, има технологии за енергийна ефективност, но той е твърде бавен. Тоест, от една страна трябва да разберем колко точно сме зависими от изкопаемите горива, от друга страна трябва да разберем, че климатичната криза наистина е сериозна. И тогава вече тези хора, които имат капацитет и ресурс да го направят в държавната администрация, в научните институти, в компаниите, защото е много важно бизнеса да се включи, съм сигурен, че ще намерят някакви решения, които по-ускорено ще решат по-голямо. Има и други виждания, че ето Европа се стреми да бъде климатично неутрална до 2050 година, пък видите ли Китай и Индия, двете най-многолюдни страни по света, не се много интересуват от този проблем. Ами това са малко устарели виждания, защото първо видяхме на климатичната конференция миналата година, че вече като че ли глобалният юг, т.е. тези южни развиващи се страни повече натискат. За Китай ще дам пример, че те са построили толкова възобновяеми източници миналата година, колко могат да захранят Франция буквално за една година, 2023-та в момента. Сега важно е, че те зависят от въглища, просто защото и на тях са им местния ресурс, но те всъщност правят огромни усилия да излязат от това. Бразилия, новият президент, успя някъде около четвър да ограничи обезлесяването, което е също има голям принос на тропическите гори, така че всички в момента правят усилия, не се е разпаднала дипломацията. Ние сме, Европейския съюз, просто сме си поставили тая много силно амбициозна цел до 2030 година, но в същото време то се видя, че сега и по други причини трябва да направим същото, не е само заради климата, просто важното е да развием всички технологии във всички сектори и всички социални системи. Защото проблема с климата е неравенството. Не е просто загуба на брутен вътрешен продукт. Той е, че най-бедните се засягат най-много. Крайна сметка, обаче, вие споменахте възобновяемите енергийни източници, но за сега технологиите при тях не дават гаранция, че когато няма слънце, няма вятър, те могат да бъдат заместени от нещо друго. Защото, да кажем, в момента се разчита на базови мощности, ядрени, въглишни централи и така нататък. Вие го знаете това. Ами, до някъде и до някъде не. Да, например, през януари продължават прямо българските централи на въглища да не работят изобщо дори на половина. Еми, защото зимата имаме е топло. Не е топло, имаме внос. Просто имаме внос. Ток. И се оказва, че възобновяемата енергия е най-ефтина. Въпросът е, че не можем само с фотоволтаици. Нали? Това е ясно. Аз, примерно, бих казал, че в България доста повече ветрогенераторни мощности трябва да се построят, но това трябва да се прави в съответствие с екологичното законодателство и нали, това е част от нашата роля да настояваме по този начин, нали, предимно в терени, които могат нали, за фотоволтаиците. Тоест има не е лесна тази работа, ще има нужда от някакви мощности още известно. А ние говорим за изграждане на нова ядрена мощност. Говори се, да, там за мен по-скоро проблема е с цената и с други свързани фактори. Т.е. дали може да се направи прозрачно и колко ще плащаме за толкова след това, защото наистина тя ще бъде много по-скъпа от настоящия адско злодой, който се изплатило преди много време. А като човек, който се занимава с екология, ядрената мощност за вас чиста енергия ли или не? Аз ще дам позицията на повечето климатични активисти. Ние не смятаме, че сегашните АЕЦ трябва да се затворят. Просто те помагат за декарбонизацията. Въпросът е да се направи чисто cost-benefit анализ, анализ разходи и ползи, какво трябва да построим в бъдеще. И там отговорът е очевиден. Енергийната ефективност и намаляването на енергийната консумация без това да сваля производителността на икономиката е топ решението. След това вече е целият микс от възобновяема енергия и някаква роля за ядрената енергия. Тоест всичко това трябва да се разглежда просто какво може да направим. И другото нещо за климата е, че един ядрен реактор се изгражда за 10-15 години. Искаме да свалим емисиите в следващите 10 години. Тоест, ако може, трябва, може би дългосрочно, те ще има и нови ядрени технологии, които ще бъдат, може би, по-чисти и по-ефтини, но сега най-важното е енергийна ефективност и по-ускорено внедряване на възобновяема енергия. Благодаря ви. Мисля, че така или иначе имаме една много амбициозна цел, дано хората разберат, че
тези неща, за които току-що говорихме с вас, са много важни за нашето бъдеще и за нашите деца, защото трябва да им оставим нещо като наследство, а не те сами да се справят с този наистина много сложен и важен проблем за живота ни. Апостол Дянков от Световният фонд за природата беше наш гост в Добро утро, Европа.